Знаете ли, че егото може да ви попречи да постигнете истинско щастие? В следващите секунди ще ви покажа как да преодолеете егото си и да се освободите от неговите ограничения. Егото ни кара да се съревноваваме и сравняваме. Прави ни зависими от външно признание. Но съществува начин да се освободим от тези окови. Първо, практикувайте самоосъзнаване. Осъзнайте, когато егото ви контролира. Второ, приемете себе си такъв, какъвто сте. Няма нужда да се съревновавате с другите. Трето, бъдете благодарни за това, което имате. Фокусирайте се върху позитивните аспекти от живота си. Четвърто, медитирайте редовно. Медитацията помага да се освободите от ненужните мисли и емоции. Обичайте и приемайте себе си и другите безусловно. Това е ключът към истинското щастие.